Смисъл да сложите ударение върху нещо, което ви се вижда по-добре. Хайде. Нека е този. Която получава даден предмет, този предмет
Така, добре. Давайте. Ей, само едно да предупредя. Които са тук, има смисъл да стоят само в един случай. Най-внимателно да слушат какво се чете и да се опитват да схващат, нали? Да го осмислят, да го разбират. Защото ако минават някакви думи по край ухото ти и ти не вникваш в тях, няма никакъв смисъл. Вие много неща може да научите, като слушате тия изводи. Хайде. Всяко изречение, какво твърде. Така, напомнете ми, той единствено от тук се опита да му пише повече точки, защото това смислово, предметно, експресивно се опита да обясни кратичко. Сега ще видим. Да. Само ако иска някой да коментира казаното, ако е забелязал неточност, неверни такива неща, или ако може да предложи по-добре да бъде казано нещо. Не? Ти за коя? За грешките. Да не си ми го чел тогава, пак. И все едно и също всеки час да ми четеш. И аз... Си ли го чел? Добре. Много си изостана с тия грешки. Свързани в изучение, което носи
лошо подаден смисъл за подаден документ. Това са дадени изучението с по-бързо и изясняване на документа. Думите и или а, ако и така нататък или така наречени смисли, изграждат нещо по скелет на изучението. Когато като гости в тялото на човек, те държат думите заедно и вкладат смисъл. Когато точка без новото ми се потрудно може да съществува. Без синтора е най-просто мисли, което възможно. Всеки човек с по-високото мисли, иначе ще не се върна нещо. Добре, напомни ми да ти пише повече точка. Да, да, добре. Да не си взел от някой, който миналия път чел и сега. Не. Свой, собствено. Със свои думи. Хайде. Така, първата точка преслика е част от предмета. Втора точка, която съм писал, съобщо. Понятията за същност. Всъщност трябва хората в преслици с предмета. Друга страна е това, което четвърта точка е резултата на знанията. Резултата представлява съвършенството ни, съзнанието ни за определена тема, предвидените класификация. И последното степен на познанието. Дори да не сме съгласни с класификацията на Кант, е, че някой се сетил да направи тази класификация и да се сети за нея. Да, ама нищо не си относно самата класификация така. Ти само правиш някакво заключение, ама ако трябва да обясниш на някой за какво става дума, нали? Там трябва да се постарава. Да, да, така е. Всяка дума представлява човешкото съзнание, което може да направи своя свят. Новите форми на съдържателната функция, първа точка. Знакът е явление, което се явява представител на всички свои. Той има природа, значение, елемент на смисъл, смисъл на сила. Трета точка, която е изречение, е основно смисъл, всяко изречение, че е да, добре. За грешките. Не сте не ги чели. Не, аз не чел за грешките. Хайде. Нека да изчете се. Грешките ни ходи за първо. Грешките ни ходи нашето свободи да се обесим от очка, които не зависят от нас. За това, всяка иллюзия или нещо вярно. От принципната грешка е най-сериозната грешка. А за това. Грешките само на нещо. Сега ми възникна в главата такъв един логически казус. Хората, които казват аз по днешната тема нямам, но имам по предишна. Нали има едно правило, че който няма по днешната тема изводи, получава две наказателни точки. Значи той по стара тема, примерно, спечели две точки, обаче ги губи, защото няма това. Значи тия дето четат стари неща, да са го чели на време. Нали? Е, да, обаче. Сега? Ама вижте логиката какво изисква. Той няма по това по днешната тема две наказателни точки. Значи само ще пише по една точка в случай, че толкова хубаво е се подготвя, че печели три точки. Добре, господине, аз сега днешната тема не съм писал, имам се грешки, защото не съм ги учел. Ако много хубаво си го направил, печелиш три повече точки, значи вземам две наказателни майка. Дали го прочетеш, ще видим. Как да няма логика? Мишлото, който не е писал, нищо не получава. По днешната тема, който няма, трябва да получи две наказателни. Аз не мога да знам всички имат ли или нямат, но той, дето казва, аз нямам и чета по стара тема, той вече е доказан от това. Моето грешно, ако съм написал нещо, не чак толкова, ако има да получи една точка, имам две наказателни, иначе една наказателна. И вие ми
убивате желанието ви. Той не е писал никога. Аз съм писал стара тема и кричите и вие вижте минус една точка. То няма минус точка. Еми като знаете, ето, вижте как има противоречие между правилата, обаче вие има... Ако се... Вижте, аз няма как да проверя всички имат ли изводи за днес или нямат. Тие дето си мълчат, аз не знам и не мога да им слагам наказателя. Обаче той, който заяви публично, аз по днешната тема нямам. Заради какво? Заради честността. Да, да ни не е по-добре като аз. Не си признаваме. Ще видим, хайде. Всяко хора, те и три висти имат, че без другите съзнание прави нещата свои уютен свят. Новите истини са една нова форма на света. Знаката е явление на събитие, което се явява представител на други своите предмети или отношения. Той има три рода значения. Предметно, предметно смислово и експресивно. Трета точка твърдение. Твърдение иска важни изречения, свързвайки другите дълги и сложни изречения. Ние постигаме и натрупваме дълбок смисъл. Също така всяко изречение е твърдение. Така, какво иска да чете? Аз господин. Давай така. По стара тема. Аз се грешите. Да, може би правиш грешка сега, като казваш, искам да чета за грешките. Правим грешка. Що да правя грешка? Еми, защото не говорихме преди малко, ама кажи, хайде. Еми, да, аз имам да наказавам и грешка. Не трябва да правим нелогични неща в част по логика, нали? Защото вече става пък. Ай, слушайте сега да чета. Давай. Никой човек не иска да греши, но дори някой да го направи грешка, но дори някой да направи грешка, той си мисли, че е прав. Това е за първата точка. Всяка грешка, която можеш да изплатиш е само частична трета. Най-много се греши тогава, когато една широка определеност на познанието се възприема за стриктна. Точка всеки човек прави грешки, но няма какво да го прави едни и същи грешки. Или поне по-малко да прави. Така. Една точка печелиш и две наказателни за това, че нямаш изводи за днес. Господине, бе само рощо ми го правите това една точка печел. Поне две точки съм сигурен. Еначе нищо. Еми нищо, пак по-добре. Пак по-добре. Отколкото една наказателна. Така, кой друг иска да чете? Извод. Да. Не. Като се свърши цикъл. За всички ще бъде последния час. Кога слушате? И тъй като много малко часове има, старайте се всеки час с някакви точки да почете. Така, ама има хора, дето не знаят това и си стоят. Ти хора има... Забравяйте да кажа нещо, трябва да попърнем по-драма. 10 юни. 10 юни. Класата би трябва да ви е казва и да слушате билета. Трябва да сложиш билет, защото... Ти първият цикъл, колко имаш? Първи цикъл. Моля, първият цикъл, четвърка май. Кой номер? 15. Аз не знам, щом съм казал 4, значи сега е много важно тук в близките часове, нали, да изкажеш някакви точки, да запазиш тая. Нали? Хайде. Ами смятайте до... 3 часа най-много. 3 часа. Не дейте да разчитате последния час, тогава нямаме никакво желание да се учим, нали? Българите сме свикнали, аз пък последни часове пускам филм, нали, и не изпитвам никога. Защото трябва да се развали тая наша психология. Последния момент да чакаме. Кой иска друг да говори? За днес. Ми сега трябва да почвам да посочвам аз. Тия дете. И накрая, накрая. Така. Я да видя само. Четвърти номер кой е? А, да, верно. Трети кой е? Кой е отписан? А, той е отписан.
чакате да се обиждам. Така, е да видим. А кой е седми? Да, аз съм. Той е седми. Добре, осми кой е? Да, осми. Ма, само той час да видим. Да. И по-те вишко. Само той. Последните два часа. Добре. Девети кой? Така, десети. Така, е да видим, дванайсти кой? Чети сега. А шестнайсти? Няма. Осъмнайсти. Чел ли си сега? А, имаш ли изгоди? Не, не. Забравя ги, ама ето, още смета имаш стена. Аз май всички сега се питам. 19-ти кой? Аз съм. Така той е 4. 20-ти. Отписа, аз съм 21, няма. Какво? 20-ти отписа, аз съм 21 и няма. А, 20-ти се отписа, 21. Аз знам, че ме питали, вичка, че пита се. Така, нямаш изгоди. Защо нямаш много си? Осложняваш положение. Така, 22. Няма. Така, 23. Няма шест. Няма. 25. Кой е 25? Няма шест. Да, аз съм 24-ти тук съм. Ясно. 24-ти. Аз за теб не съм говорил сега. Кой е? Аз съм 27. 27. Изводи. Аз имам за грешката на себе на шока. Как ги писахте от интернет? То така не се пише първо. Я чакайте. 27 ли казах? 27. 26 си ти. Така. Двайси осми кой е? Аз съм смешен. Така, 29. Ники, разясни се на тебе тогава. Чети ли сега? Чети. О, да, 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 добре. Така, 30. Няма. 30 го няма. Просто няма колкото. Така, колко минути имаме? 16. 15. Е сега, много още да обсъждаме по... Вижте, всички, които горе-долу четоха, темата има много моменти, много важни моменти, всякакви. И ми беше интересно да видя доколко ще научкате истински важните моменти. А, да ви питам обаче, има ли някой спомен една история, часовете по психология, там за, имахме тема за удавали ми се мисленето. И там имаше разказана една история, един град, където хората първо ги се получило така, че почнали да страдат от безсъние. Не може ли да спят. Спомняте ли? Да. Не сте го разказали. Но то го пише там в учебник. Той е град Макондо, се казва. Значи хората отначало, неизвестно защо, загубили си съня, почнали да не спят. Дни наред и нощи никой не спи. Отначало им било много интересно това, нали? Така да видиш нощния живот и прочее. Обаче постепенно, ей, аз не случайно го, сега ще ви питам във връзка с темата за език. Значи тия хора... Ей, ти си загуби точките всякакви. Капка внимание на обръщаш. Така, в един момент обаче се появил един такъв ефект от безсънието, хората разбрали, че започнали да забравят наименуванията на предметите, имената. Неизвестно как, като види нещо, не знае как се казва, не може да, да му намери името. И хората почнали да се чудят какво да правят, измислили един такъв начин. На всяко нещо, като му забравят името, слагат етикет, където пише, примерно, това е кра, това е чин, това е стол и така нататък. Слагали етикетчета.
Обаче в един момент пък започне да забравят и предназначението, за какво служи предмет. И трябвало да сложат още по-голям надпис, да се описва. И станало така, че точно в този момент, ако дойде някой външен такъв, от друг град човек, той изпадал в пълно недоумение, защото виждал на всяко нещо има етикет, как се казва, а отдолу пък има пояснение за какво служи. И примерно, ако минава някаква крава на улицата, пише, това е крава, а отдолу пише, кравата трябва да се храни с семо, за да дава мляко, а пък млякото да бъде слагано, примерно, в кафето сутрин. И така нататък. Така. Продължава ли да се борят с забравянето тия хора? Обаче аз сега ви питам, какво ще стане с техния свят, когато забравят и буквите? Какво ще се получи тогава? Ще почва с нас. Ще почва да спът на сега. Е така. Щом забравят буквите, значи те забравят наименованието. Те могат ли да говорят, когато са забравили наименованието? Те могат, ама... Те само ще викат някакви такива прословечни. Те не знаят къде са. Те не знаят къде са. Това е точно по днешната тема. А, психология? Отдаване ми се мисленето. Там. Те успеят да ме срадам. Някъде там, да. Един писател... Да. Кажи. Има нещо, може да е един човек, нали, ако искаш да го убиеш, ти трябва, нали, нож, пистолет, трябва само да е да му даваш да спи и без сънието. Така. Защо спи човек не толкова физическата умора, също е важно, обаче психическата е... Да, ако една мисли, тогава спи. Мисли ли? Като това е какво това е, председател на кратива, ако няма да спи, да спи толкова. Мисли това да е. Това е това психически умира. Това е психически умира. Да. Разбере през нея, може да спи. Ма изобщо не ми идва сън, не така станало, че се загубили сън. Нека добавя, ако ще вече не е било някъде. Но пак ще... Те ме умират, те и жената няма цена, че това случи. Да. И буквално те ще се брат. И буквално тук ще набрат как се дъше. Един папче се... Добре, той писател, това е един известен, световно известен, казва се Маркес, Габриел Гарсия Маркес. Световно известен писател. Защо е измислил тази история и пише цял роман? Той е много е. Какво иска да покажа? Не знам. За така ли човечето, без да мисли да ти го. Иска да покаже езика. Езика колко е важен. Език. Без език хората загиват. Няма как да живеят. Билото ще е един от кръвнето на книгата. Коя е тази цветелина? Една кубица, където е открила книга за нещо пак за психология. Не. И защо да го да? Тя какво пее тази певица? Тя вече не пее. Чао ли да? 3-10 години е пела. Така, хайде сега си казвайте номерата. Вече го стоя 9. Стоя 9. 12. Thank you.
не бъдах, че въобще не съм готова. Никога не сте ми се възмите. Никога, че сте ми казали, че не другата седмица. Ма и тогава май пак се има отсъствие на...